Ако гледаш това през нощта, изключи лампата. Това не са градски легенди. Това са случаи, които полицията не може да обясни. Хора изчезват. Тела се намират без очи. Топ 10 на най-бруталните паранормални загадки, които ще те накарат да провериш подлеглото. Започваме! Номер 10. Децата от село Капиново. 1989 година. 5 деца влизат в изоставена къща да играят. Само едно излиза и говори с гласа на всичките си приятели едновременно. Лекарите го заключват в психиатрия. След 3 дни в стаята му намират 5 липсващи тела. Наредени в кръг, държащи се за ръце, без езици. Номер 10. Снимките от Чернобил, 2019 година. Група сталкери влизат в Припят нощем. Правят си селфита. На следващия ден всички снимки показват едно и също. Зад тях стои човек без лице, просто гладка кожа. 2 от групата никога не са намерени. Останалите се самоубиват в рамките на 1 седмица. Номер 8. Случаят Дяволското лице. Русия, 2008 година. Момиче на 16 години се събужда и вижда в огледалото, че лицето й е обърнато наобратно. Очи на мястото на устата, уста където са очите. Лекарите я снимат. На снимките лицето й е нормално. Наживо – не. След 13 дни тялото й е намерено в мазето, увиснало с главата надолу, а лицето й отново е нормално. Но всички огледала в къщата са струшени и изписани с кръв. Върнах го. Номер 7. Японският феномен Кучи наши они, демони без уста. 2021-2023. Хора започват да се събуждат без уста, просто кожа. Не могат да ядат, не могат да викат. Умират от глад за 4 до 5 дни. Преди да умрат, всички пишат едно и също съобщение. Той идва да си вземе думите обратно. Номер 6. Българският случай Черната баба от Родопите. 1997 година стара жена върви по пътя нощем. Спира коли и моли да я закарат. Ако я пуснеш, на задната седалка намират тялото ти на сутринта, без кожа на лицето. Ако не я пуснеш, след 7 дни умира най-близкият ти човек, удран жив. Номер 5 вече става наистина брутално. Дупката в Якутия, Сибир. През 90-те години руски миньори чуват викове изпод земята, милиони гласове крещят "Пуснете ни!". Монтират микрофон и го спускат на 14 км дълбочина. Записът е 3 минути. Последните 18 секунди. Един глас шепне на чист руски: "Няма ад, вие сте вече в него и ние идваме горе." Записът е засекретен, но изтича в Dark Web. Хората, които го слушат до края, изчезват. Номер 4. Случаят Елисалам, но истинската версия. Видеото в асансьора е фалшиво. Истинското е 4-10 минути. Тя говори с нещо, което не се вижда. В един момент се обръща към камерата и казва на перфектен латински "Te videbant omnis". Всички ще те видят. На 33-та минута тялото й се появява в резервоара на хотела, голо, без очи и с отворена уста, пълна с черна течност. Номер 3. Бразилският кучешки човек, 2022 в джунглата намират мъж, който живее от 20 години. Ходи на 4, лае, яде сурово месо. Когато го хващат и го питат как се казва, той отговаря: "Аз бях кучето на дявола. Сега той си ме поиска обратно." На следващия ден всички от екипа са намерени разкъсани, а той е изчезнал. Номер 2. Случаят с руското момиче, което не може да умре 2014 година, 19-годишна се самоубива с нож в сърцето. На погребението ковчегът е празен. След 3 дни се появява пред родителите си с дупка в гърдите, през която се вижда. Всеки път, когато я убият, се връща. Последният път я запалват жива. Все още се появява в руския Даркнет и моли хората да я убият по правилния начин. И номер 1. Най-бруталната мистерия, която не трябваше да знаеш. През 2024 година в България, в изоставена казарма край София, група тийнейджери правят челендж да пренощуват.
Намират стара видеокасета с надпис «Не пускай след полунощ». Пускат я. На нея те самите, как умират един по един в същата стая, но записът е от 1987 година. Всички от групата са намерени мъртви на сутринта, по начина по който умират на касетата. Касетата изчезва от полицейския склад. Последното, което се чува на записа, преди да свърши, е твоят глас. Как казваш, не трябваше да гледаш това видео. Ако стигна до тук, провери часовника си. Ако е точно 3:33, не се обръщай. Абонирайте се за канала.